Здравейте и добър вечер на всички в нашия втори епизод на нашия подкаст. Тази вечер аз имам един специален гост за мен. Не случайно тази млада госпожица само на 20 години. Тя е един голям пример не само за мене, а за всички вас, как едно младо момиче има друг поглед към живота и затова тя тази вечер е тук. Зина, добър вечер! Добър вечер и от мен. Аз съм Зина. Намирам се в България, но съм живяла в Италия. Там съм отраснала. Преди около 2-3 години се прибрах окончателно в България. Запознах се с бизнеса и съм на 20 години, както каза Ваничка. Благодаря ти, Зина. Аз наистина много се радвам тази вечер, че успяхме, нали, да направим този запис, защото наистина за нас е нещо ново и се вълнувам, че ще го правим заедно, защото това беше една наша идея. И за това просто за мен е чест, че въпреки, нали, обстоятелствата успяхме и ти си тук и ще ни разкажеш малко повече за тебе и за твоя живот и за твоя пример. Така че нека започнем с първия въпрос. Как ти стартира в компания Айлер и как взе ти решението за това? При мен нещата се случиха с по-голяма предистория. Когато бях в Италия, понеже там съм учила, там съм израснала, една моя приятелка, обща приятелка, се занимаваше с Avon по това време. Предполагам, повечето от вас знаят. И тя така ме накара да проявя интерес относно тази сфера. Започнах да търся и аз работа изцяло онлайн от вкъщи. Попадала съм на много видеа в TikTok, хора, които предлагат такава дейност. Свързвала съм се дори с тях, давали са ми информация, но никога не ми беше достатъчна, за да се престраша да направя тази крачка. Всичко обаче се промени малко преди да завърша 12 клас. Попаднах на едно видео на Валентина Томова. Тя е една жена, която от много преди това я следвах в социалните мрежи, защото тя е чудесен хвалител. Тя беше изградила още отдавна доверие, бих казала в мен. Когато видях, че тя се занимава с тази дейност, която аз толкова мечтаех, проявих интерес, свързах се с нея и така се запознахме, имахме пряка комуникация. Тя ми разясни относно бизнеса, възможностите, които тя предлага и така ми отвори очите към друга перспектива. Сблъсках се с житейските неща. Започнах работа в 4-звезден хотел. Бях на бюфет, бях в снек бар, бях в студена кухня като готвач, също така и продавач-консултант. Разбрах какво е да работиш за осъществяването на чужди мечти. Разбрах какво е да зависиш от график, смяна, работно време, от шеф. Също и разбрах колко е важна средата, в която се намираш. Защото, където нали съм била, отношението на персонала ми влияеше малко или много. И разбрах какво е да не се чувстваш добре, комфортно на работното си място. След всичко това търсех начин. Търсех начин да изградя нещо, да не завися вече от шеф, сама да определям работното си време. И какво ли още не. Толкова много възможности търсех, които ги намирам тук в този бизнес. Така стигнах до вас, до вашия екип. Се радвам за което. Радвам се, че съм на този път, че ме подкрепяте в това мое начинание. Аз също се радвам много повече от тебе. Защото ти наистина си толкова лъчезарна, толкова позитивна, толкова нежна и да работя с такъв млад човек, който гледа по различен начин на живота и ти самата го показваш на такава малка възраст и започнала да работиш и ти самата си го осъзнала, това е много хубаво.
И за това просто аз се възхищавам на такива хора като тебе, на такава възраст да виждат наистина възможността на мрежовия маркетинг. Имам един друг въпрос, а, защото това за много хора е наистина предизвикателство да правиш нещо ново, което преди не си правил и че Да. един вид трябва да се развиваш в това нещо, когато го започнеш. Ще ми разкажеш ли малко повече какво е това предизвикателство, което ти си преодоляла? При мен, аз по принцип съм си била винаги такъв характер, винаги малко така по-страхлива към новите неща. Държах повече на сигурното. Всичко това се промени именно когато стартирах в бизнеса и зараснах личностно. Промених черти от характера, премахнах някои ограничения, които ми създаваха една огромна бариера. Но комуникацията. Бих казала, че комуникацията с другите хора и появата пред камера, това бяха най-така големите неща, които изпитвах затруднения. Аз си спомням в началото как докато правих съдържание за социалните мрежи, стоях 4 часа. 4 часа пред камерата и повтарях. И повтарях. Не можех да се доизкажа. Бърках думите, защото се притеснявах много. Но, благодарение, пак казвам, на теб, Ваничка, Валентина Томова и Майя Танева, смятам, че успях да овладея малко така Благодарение, повече аз ще ситуация. ти кажа благодарение на тебе, а не на нас, защото ти самата с твоята упоритост и желание си го направила. Защото когато един човек, колкото и да някой да му казва какво да прави, ако няма желанието да го направи, просто няма кой да му помогне. Да, аз имах желанието, имах го, но самата аз на този етап не вярвах толкова в това дали ще успея. Имах си, нали, съмнение и разбира се, това е нормално. Много хора, които те първа навлизат в тази сфера, имат някакви съмнения, дали това е за тях и така нататък. Аз винаги съм била сигурна, че това е дейността, в която искам да се развивам, защото е моя мечта. Но аз съм имала едни такива, ма дали ще успея, ма дали е достатъчно добре и така нататък. Но вие сте били тези, които ми помогнаха да повярвам в себе си в този момент, в който аз дори не вярвах толкова. В уменията си всичко. Добре, преминаваме към друг въпрос, който точно пък е свързано. Какво те кара да вярваш в себе си, въпреки че си само на 20 и да правиш тази дейност? Нещото, което ме кара да вярвам в себе си, са успешните хора в нашия екип, примерите. И ти, Ваничка, също си една от тях. Начина по който комуникираш, подкрепата, която ми даде, ме накара да повярвам, че мога да постигна много повече неща от тези, които съм си мислила преди. Радвам се, че е така, наистина, за което не знаех. Добре, Вече знаеш. вече знам. А, продължаваме с четвърти въпрос и няма да те тормозя още много. А, кое е умение, че помага най-много да се развиваш? Тук пак ще се повторя. Умението, което ми помага да се развивам всеки ден, е правенето на съдържание. Най-големия ми страх, най-голямото притеснение, което, нали, така трябваше да преодолея, в момента ми е умение, което така много добре владея. То ми помага да достигам до по-голяма аудитория, да споделям опит, съответно да привличам хора, с които да изградя мой екип, с който да се развивам. Точно, Това е умението. точно така. В това Да. умение специално си просто перфектна. Имаме много какво да се учим от тебе. Трябва да даваш уроци малко. Зина, продължаваме с пети въпрос. Какви са твоите мечти за следващите години? Каква визия имаш ти за напред? В принцип, аз отдавна, от край време съм си мечтателка. И благодарение на дейността аз започнах да имам по-така, по-смели мечти.
Мечтая за по-голямо развитие в бизнеса, мечтая за финансова свобода, за по-добър живот, мечтая да изградя собствен бизнес, който да върви паралелно с EWR. Също така да улесня живота на родителите си, да подобря здравословното състояние на така, по-близките си хора. И това е. Това са моите мечти. Супер, супер. Добре, продължаваме. Какъв съвет би дала ти за младите хора, които се страхуват да започнат MLM? И да не се страхуват. Няма от какво да се страхувате. Да, нормално е, защото е нещо ново, но има толкова много информация за компанията, за възможностите и толкова много примери, нали, на хора, които вече са успели, които са извървели този път. Няма от какво да се страхувате, тук няма какво да рискувате, няма какво да губите, но има неща, които може да спечелите, като по-голям доход, повече здраве и повече свободно време. Благодаря ти наистина много, Зина, за това прекрасно видео, защото м, аз много пъти ти го казвам, но виждам, че ти все още, нали, понякога ето това, тези страхове, все още понякога, нали, така се притесняваш пред камера, няма от какво. Няма от какво, напротив, ти излъчваш толкова прекрасна енергия, толкова си позитивна, красива, млада, затова, че просто ти давам един съвет. Прави го по-често. Показвай се по-често, за да видят хората наистина. Просто как ние работим в екип, какви хора, ето като тебе, млади, които искат бъдеще, мечти. И точно нашата компания може да осъществи всичко това, което всеки един някак си мечтае. Мечтае скришно, мечтае на глас, но вярвам, че всички имаме мечти. Кой не иска да е здрав, кой не иска да има повече свободно време с семейство, деца. Та първа ти ще градиш семейство, Да. деца. И виж колко прекрасно ще е, когато ще станеш ти самата майка и ще си една успешна бизнес дама. Какво по-хубаво от това? Да дадеш всичко това бъдеще вече на твоите, нали, деца, за което аз самата ти го желая от все сърце. И наистина просто продължавай в същия дух, продължавай така, както си тръгнала, защото вече знаеш пътя, знаеш какво предстои, знаеш крачките, как да ги извървиш. Всичко зависи вече от тебе и вярвам, че много скоро ти ще си един прекрасен, прекрасен лидер, с който аз самата ще се гордея и се гордея в момента много с тебе. Много благодаря, Ваничка, за прекрасните думи. И така, мили хора, успяхме да запишем и втори епизод, така че ви съветвам да изчакате и третия епизод, защото така ще продължаваме с такива прекрасни лидери като Зина, с такива прекрасни хора, усмихнати, лъчезарни. Ето такива хора имаме ние в нашия екип. До нови срещи! До нови срещи!